Мисля, че трябваше да спечелиме матча. Не мога да коментирам съдийските решения, но вече става много често се случва тези неща с нашия отбор. Играхме добре, доволен съм, поздравих момчетата. Беше много тежко след червения картон, но те показаха пак характери. Точката е добре дошла и за нас. С оглед на седмицата, която мина, имахме доста проблеми с контузии, и не можахме да отработим деталите за конкретния матч, защото не се знаеше с какъв състав ще излезем. Можехме много повече като игра да покажем, това мисля. Иначе като физически стояха добре. Просто като начин на игра, като отделни детали в атака, имахме там пропуск, но това го дам на проблемите, които имахме през седмицата. Очаквам да отидем и да победим и да покажем и добра игра. Със сигурност Дяков ще липса много на отбора, но имаме, виждате, че имаме доста хора, които влизат и играят, заместват ги добре. Моето мнение е, че изиграхме така добър матч с оглед на червения картон, който получихме. Така мисля, че стояхме през повече време доста добре. Не искам да коментирам съдийството, но това е пореден матч, за който ни отменят гол, дават ни червен картон. Не знам. Не съм човек, който трябва да коментира. Надявам се да победим. Така сме в доста добра серия и отиваме за победа във Враца.